Здравейте от мола за врати Solid 55 и се намираме пред един интересен продукт, който е общ за всички живущи в блока. Това е входното пространство. Този продукт осигурява на първо място визия, тя е видима, но на второ място, много важно, това е сигурността за живущите в този блок. Сигурност, изградена на базата на един интегриран продукт, състоящ се от здрава стоманена конструкция, изпълнителен механизъм, електромеханична брава, електроника и софтуер, които осигуряват контрол на достъпа и запис на 6000 събития, вградена алармена система с СОТ, сирена, която при задържане на вратата сигнализира и не дава възможност да бъде задържана вратата. И всичко това се записва непрекъснато, помни до 6000 събития и могат да бъдат възпроизведени във всеки момент от време. Характерно за продукта е общата визия, липсата на тежки елементи. Например, липсата на панти. Изравняването на визията няма нищо, което да създава един визуален дискомфорт на погледа. Когато пантите не участват в визията на вратите, създават първо по-добро впечатление, не товарят визуално самия продукт и от друга страна те са натоварени на външни условия, почват да изглеждат във времето, защото се смазват едни панти, стичат се по тях с маска. Всичкото това е избегнато в този продукт. Е решен проблема и с пощенските кутии, които да не са вътре в коридора, а са изнесени на челна позиция в самия продукт, да могат да посрещнат там нуждите на пощаджиите. Сега ще демонстрирам лекотата на използването на този продукт, колко лесно се отваря с карта, която си носите в джоба. Само я слагате на вратата и влизате. Сега ще демонстрирам използването на телефон за прибиране в къщи и отваряне на вратата. При мен е 8 номер, избирам 8 номер е вратата и в момента става набирането на този телефон. Вратата в този момент се отваря и може да влеземе вътре. Сега сме от вътрешната страна на вратата. Грижи се автомат за затваряне и в този момент се включва датчика, който отмерва времето, в което вратата ще мине в заключено състояние. Ще се затвори изпълнителния механизъм. Той ще се чуе и като звук. Вратата вече мина в заключено състояние. Когато сме вече вътре и заключен механизма, може да видим колко е часа. От вътрешната страна може да видим пощенските кутии. Тук вече всеки си има собствен ключ и може да си отвори неговата пощенска кутия. Сега ще ви покажа излизането, което е както и влизането лесно. В момента, в който сложа картата, може да се види как се изписва номера на картата, който притежава тази карта. В момента, когато вратата е вече отворена, почва да отчита времето преди включването на сирената, която пази вратата срещу задържането и в отворено състояние.